Предаването съдържа продуктово позициониране. Продължаваме от студиото на предаването Делници да ви представя гостите, които са вече при нас. Госпожа София Мирчева. Добре дошли, госпожо Мирчева. Радвам се да ви видя. Много време мина от последното ви гостуване. Да. Собственик сте на резиденция Детелина, дом за възрастни хора. И господин Стойчо Анчин, управител на резиденция Детелина. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили. Да ви пожелая успех през новата година, тъй като все още сме в началото й. И да се надяваме, че наистина резиденция Детелина ще стане едно предпочитано място за хора, които са лишени от грижи. Сега искам най-напред, госпожо Мирчева, да се обърна към вас, да представите дом за възрастни хора, резиденция Детелина. И ми е много интересно, защо решихте да бъде резиденция? Аз първо искам да благодаря за тази покана, да мога да представя нашия дом за възрастни във вашето предаване. Наричаме резиденция, защото условията, които са създадени в нашия дом, са като в неистинска резиденция в старото разбиране. В същото време в България, знаете, хората, когато чуят дом за възрастни, те се притесняват, смятат, че това е неприятно място, не е достатъчно добро. При нас е точно обратното. Ние създадахме по западен стандарт резиденция, сграда, която дава всички удобства и в същото време имаме един чудесен колектив. По-скоро прилича на така много добре уреден хотел. Бих казала, че искаме да избягаме от определението хотел, защото за да бъде има по-близко уют до хората, да. Да, защото ние сме създали домашен уют. Фактически сградата е направена хората така да се чувстват сякаш са у дома си. Имат място, където да почиват. Да, сега излъчваме кадри, ще ги видят и зрителите, колеги, нека да ги видят. Да. Много зелено, много. Намираме се на южен склон на Средна гора, с един чудесен изглед към Марила и към част от Родопите. Голяма градина, която се използва за разходки почти целогодишно, особено сега. Днешния ден също беше много топъл, много приятен. Възрастните имат възможност не само да имат в едни комфортни стаи, ето това ни е нашата обща зала, където покрай камината зимно време е много приятно. Рехабилитационен център невероятен, за който сме говорили. Да, много хора идват при нас след инсулт и след други операции, които са им направени, за да могат да ги възстановим, да ги качим на крака. И съответно резултатите са ни много добри в това отношение, защото две рехабилитаторки се занимават постоянно. Основна част за грижата е движението фактически на нашите гости. И може би вашите хора очакват с нетърпение да се раззелени, както видяхме на тези кадри. Да, да. Вече имаме малки клубкичета. Сезона, разбира се, зимата сме малко по-затворени. Аз знам, че вие организирате и културни срещи с известни хора, доколкото знам, в резиденцията. За нас културната програма също е много важна, защото това е разнообразие за нашите гости. Е много важно те не само да имат телевизията и съответно предаванията, но да имат и живия контакт. Разбира се, по време на пандемията беше много по-сложно. Имаме специален режим на допуск и това много ограничи. Но в същото време назначихме човек, който да може с тях, освен рехабилитаторките, да може постоянно да се храната ангажира. Храната съобразена ли е с диетични режими на някои хора, които се нуждаят? Да, имаме някъде към 7 или 8 човека под диета. Под диета специална, с по-висока захар, съответно изследванията, които им се правят за това заболяване. И съответно имаме диети, които се спазват в зависимост от конкретния случай. Това при нас е задължително. Един въпрос към господин Нанчин. Лесно ли се управлява един дом, в който хората са на пределна възраст? Някои от тях са и доста капризни в дадени моменти. Определено е предизвикателство да управляваш подобна институция и от финансова гледна точка, и от чисто социална връзката с хората, но е приятно да се работи с възрастни хора, защото те олицетворяват опита. Опита, морала, може би, на обществото, как да кажа. Виждам, че имате басейнчета, шадравани. Абсолютно. Градината ни е много добре организирана и гостите ни с радост се разхождат. И днес, в този хубав пролетен ден, така да го кажем, малко подранил, бяха навън и на разходка, използват чистия въздух и възможността да излизат. Как успявате 24 часа грижа за тези хора?
трудно и с сериозен персонал, с добре обучени служители, хора, които влагат сърцето и душата си в работата, защото иначе не става. За да работиш с възрастни хора, както и с малките деца, трябва да го желаеш. Насила не може да накараш човек да се грижи за друг човек. Идват, пробват, опитват. Тези, които им се отдава, остават да работят. Тези, които не, това се отказват. Това си е така даденост. Човек по-скоро да се призвание. Грижи за, да. Защото обикновено възрастните хора по принцип се смятат за малко отритнати от обществото. Изиска се много търпение, много такт. При нас хората са вече преминали жизнения си опит. Имаме хора, които са били на много високи длъжности, с много сериозен бекграунд, много интелигентни. Имахме случаи, когато те стоят на масата вечерят и си говорят на немски език. Да. Много, имаме голяма библиотека, която е много ценна, защото постоянно се връщат към нея, четат. Обменяме постоянно нови книги, т.е. сменяме книгите в библиотеката с цел да има да е по-разнообразно. Знаете ли, господин Анчин, какво ми направи впечатление, като гледах тези кадри, че хората са много спретнати, чисти, облечени с хубави дрехи? Така е. Стараем се постоянно да изглеждат добре, защото те самите се чувстват добре, когато са чисти, когато са положени всички грижи необходими за тях. Не само за здравето им, а и за външния им вид и за това дали дрехите са им чисти, дали всичко е наред. Притеснителни хора са, възрастните хора определено не се чувстват добре тогава, когато не се полагат нормалните грижи за тях. И то се личи веднага и по работата на персонала, и по отношението към гостите ни. А как е изготвено менюто? Съобразено ли е с възрастта, с изискванията на тялото в тези години? Задължително. Задължително. Повишено приемане на течности, особено сега в условията на грипната пандемия. Чай, витамини задължително с лимон и с мед. Плодове в 10 часа задължително. Също в момента сме на цитруси, летно, през сезонните. Е, разбира се, да. След това е нормалното меню, което е за деня. Тристепенно меню, за разлика от доста голяма част от останалите домове в къщи. Предлагаме тристепенно меню. Супа, основно ястие и десерт. След обедна закуска задължително за хората, които по някаква причина не им е било достатъчно обеда. Който желае, не насилваме. И нормална вечеря в рамките на 5:30-6:30, за да може да си легнат спокойни и стомаха да не ги притеснява след това. Даже и за това сте помислили. Много е важен режим в един такъв дом. Правилният режим и правилната организация на деня и на програмата на възрастните първо им дава сигурност, спокойствие и това определя съответно техния здравен статус. И това нещо ние много, още в самото начало, когато го откривахме, ние сме открити преди 4 години, много сериозно поработихме, направихме програма също и с рехабилитаторите индивидуална за всеки, да се знае кой какви упражнения, как може да прави. И комбинацията между добрата хигиенна грижа и добрата грижа за движението на гостите с добрата храна, съответно, дава резултати. Хората ни са в много добро здравословно състояние. Как се грижите за здравето им? Какъв е екипа, с който работите? Може би... Да, имаме медицински сестри на разположение на гостите ни. 8 часа през деня. На практика дневната грижа ни е това. През останалото време, вечерта, през нощта, грижата за здравето е поверена на останалите служители, които са общата грижа за тях, но те са достатъчно квалифицирани да се справят в подсложна ситуация и когато имат нужда от помощ, търсят съответно съдействие на медицинския ни персонал по телефон или пък ако се наложи бърза помощ. Няма как да не се обърнем и към тях, когато е наложително. Казахте бърза помощ. Помагат ли ви местните структури, община? Това е много интересен въпрос. Значи, имаше вече пандемия. Защото би трябвало да ви помагат. Така се очаква. Така се очаква да помага. Усмихнахте се странно. Да. Имаме и положителни примери в тази посока. Добре, какво ви пречи дома на някои хора? Не ви разбрах въпроса. Какво? Какво им пречи да помагат, да... Просто... Какво ги притеснява? Аз смятам, че основният проблем е неразбирането какво значи социална услуга в България. Да. Те смятат, че след като хората идват при нас и си заплащат, това не е социална услуга. Това е търговско дружество. Е, как да не е? Но никой не задава въпроса инвестицията, как се самоиздържа, дали се самоиздържа и съответно общината има коренно различно мнение от това, което е нашето мнение. Аз мога да кажа, че сме четвърта година отворени.
с отворени врати, развиваме се постепенно, но все още не се самоиздържаме. Значи, имаме 19 човека персонал, 19 да. Бяха, нали? 19. И в момента имаме 24 гости, които съответно, като се сметне денонощната грижа, не говорим изобщо за възврат на инвестиции. Тоест, разходите, които ние правим, себестойността е с около 10-15% повече, отколкото приходи. Таксата, която се плаща от хората. И съответно, основните тези неща не се разбират от общината. За съжаление, ние продължаваме да плащаме по 24 лева на човек такса смет на месец. Този въпрос много дълго време се обсъжда. Аз не искам сега да разказвам за него, защото тя е една огромна дълга сага. Така че общината, това, което може да ни помогне, поне пътя да поправя. Пътя до нас. За момента ние се грижиме за пътя. Нашите хора преди снеговалежа, съответно попълваме дупките сами и съответно, за да можем да транспортираме персонала и храната и доставките, които са към дома. Вие бяхте в чужбина дълго време и решихте да инвестирате тук в България. Вече 4 години. Какво ще кажете? Добро място ли сме за инвестиция? Аз мога да кажа, че инвеститор в България няма никакви предимства. Напротив, той е подлаган на натиски от общината и от неразбирането, което съществува, за което много съжалявам. Борбата е ежедневна при нас. Всеки месец ние броиме стотинките, за да можем да сме сигурни, че може да съхраниме на качеството на нашата услуга, защото в крайна сметка ние предоставяме услуга грижа за възрастните. И качеството зависи от хората, които работят, от тяхната мотивация, зависи от условията, които даваме. Изкарахме също доста тежка COVID-пандемия. Точно тя това щеше да ни бъде следващия въпрос, как се справихте. И тази пандемия, аз мятам, че благодарение на персонала и на допълнителната покупка на оборудване от моя страна, съответно и медицински апарати и лекарства, съответно, беше много трудно. Аз, може би, Стойчо Анчи ще разкаже повече. Защото... Това е дълго за разказване. Все пак една година период мина. Откакто стартира въобще пандемията в България като цяло, в Европа. Инвестиция много сериозна по отношение на разходната част. Наложи се да закупиме апаратура за дезинфекция на средата, в която живеят нашите гости и в която работим ние. Не малка инвестиция, сериозна. Впоследствие тази есен се наложи да купим апарати за кислородно обогатяване, които са жизнено необходими на хората, реално заболели. В никакъв случай не са евтини. И всичко това наведе отново бюджета, разходната част, я превиши сериозно приходната част. Освен това са лекарства и всички останали консумативи, които са необходими. Дезинфектантите и личните предпазни средства. Първо пролета изчезнаха, после цените скочиха няколко пъти. След това се появиха на различни места и ти се налага да купуваш, защото не можеш да изискаш от персонала да спазва определени норми и практики за лична хигиена и дезинфекция, а да не му предоставяш средства. Това граничеше с ситуацията. Трябва да носите задължително маски, а никъде не можеш да си намериш да си купиш маска на практика. Така беше пролетта. Налага ти се да ги закупиш без значение на каква цена ще ги намериш, което увеличава отново разходите в пъти. Аз мисля, че наистина трябва да говорим по-често за такива домове, в които човек не се чувства изолиран, а наистина има усещането, че живеем сред приятели. Защото в много от домовете гледали сме видеоматериали, гледали сме филми, знаете за какво става въпрос и какво са ни показвали, но това, което излъчихме и излъчваме в момента, наистина е много приятно. Ние сме едно голямо семейство, знаем си всички лични проблеми, болногледачките и персонала и други останалия персонал познава хората се познават, имат си доверие и фактически бих казала, че те са повече приятели един с друг, отколкото да има отношение. Като обслужваш отношение. Персонал, да. Да, обслужваш да, персонал. И това още е нещо, важно. Много от домовете за възрастни хора пак бяха използвани по време на коронавируса. Едва ли не, те бяха най-големите огнища на зараза в държавата. Така бяхме представени, за съжаление. Да. И желанието ми беше да попитам, просто благодаря за трибуната и възможността.
Защо домовете за възрастни хора, институциите от този тип бяха представени като огнища на заразата? Защо никъде не се показа как се справят в тази ситуация? Има ли кой да им помогне? Дали РЗИ или администрацията? Било е удобно за някой. Да, просто използвах тогава популярността и може би по-скоро черната статистика да се напълни, отколкото а това води до обратен ефект върху тези домове. Веднага се отдръпва интереса от тях, отдръпват се потребителите потенциални, питанията спряха. В интерес на истината, най-засилено питане за този период от една година сме имали в периода, в който ние бяхме в карантина. Да. Тогава звъняха на ден 3-4 души да питат за възможност за настаняване. Ако имах възможност да настана някой щях, но не мога да поема риска да настана човек в ситуация, която аз на целия дом ми е под карантина и не мога да предоставя възможност за опазването на неговото здраве. Отклонихме тези питания. След като отмина карантината, потърсихме контакт с хората. За съжаление, част от тях се бяха справили сами, други отложиха настаняване. Може би именно поради причината, че домовете за възрастни хора се оказаха огнища на развитие на вируса, а не място, където можеш да опазиш родителите си. Добре, как стои въпроса с вакцинирането на тези хора? Вижте, значи в нашия дом в момента абсолютно само един човек няма антитела от възрастните. Да. От гостите. От гостите. Всички имат антитела. Ние сме ги изследвали и в момента РЗИ, може би Тони Анчин ще разкаже, защото сме в много интересен прецедент. Те контактуват с нас само по телефона. Значи, когато стана... Не идват ли да проверят, да видят? То не е въпрос за проверка. Те дори писменно не... Не отправят запитванията си към нас писменно. Не бе да дойдат да видят какви са условията, по да телефон. Имат представа. Да. По телефона също една фамилия, гледаш телефонен номер, казват ти фамилия на доктор Еди кой си от РЗИ, София област. Интересувани това, интересувани другото. За ваксините. Да, конкретно за ваксините. Обажда се госпожа, от РЗИ, София област звъним. Желаете ли да се вакцинирате? Трябва да дадем спешна информация колко ваксини трябва. Чакайте, госпожо, как да кажа, желаете ли? Тук става въпрос за лично волеизявление. Трябва този човек, гостът или персонал, служителят ми да каже да, желая, да си попълни декларацията. Имаме декларация за информирано съгласие, не е толкова просто. След това вече отговорността е върху нас. Ако взема на своя глава решението да вакцинирам хората, последствията от ваксината са вече за наша сметка. Това е безмислица, без официално обращение към нас и това какво ни предлагат. Вакцина? Да, каква, нямаме информация дори каква ваксина ни предлагат. И те не знаят. Те трябва да заявят определени бройки. То не се знае. Сега се оказа, че могат да поставят, се говори по този въпрос, първият път ваксина от... Да, един тип, втория път от друг тип. Въпросът е нещо друго. Ние, хората при нас са възрастни. Повечето от тях вече имат антитела. Имаме тест за определение на броя на тези антитела. Ние не сме хората, които може да определим те могат ли да се вакцинират или не. Това са близките, които трябва да се свържат с нашия доктор или с друг лекар и съответно да кажат да, можете и да попълнат съответната декларация. Ние бяхме много притеснени, защото поставени по този начин, в петък се обаждат до края на деня, в рамките на един ден те искат да знаят бройката, които хора ще бъдат вакцинирани. Ние казваме, чакайте, ние трябва да попитаме близките. Всичко това трябва да се изследва. Да. В същото време този наш отговор нас ни притеснява, защото ако кажем и не сме на време, след време ще се установи, че от този наш отговор сме отказали. Сме отказали и съответно не сме получили нужните ваксини за хората, които искат. Тоест, смятам, че държавните организации в такива случаи трябва да имат официални писмени заявления и питане, за да можем ние официално да кажем поименно кой иска да се вакцинира и съответно да има някакъв план в тази вакцинация. Вие казахте, че всички са с антитела, с изключение на един човек. Ами вижте, много интересно при нас се получи така, че 99% бяха положители след PCR тест. Само двама служителя и аз сме негативни на PCR тест. Ние прекарахме затворени пак по причина на РЗИ и решение на РЗИ. Фактически, по време на пандемията, 2 седмици, 3 човека живеехме в дома и се грижихме за възрастните. Защото РЗИ забрани служителите да идват на работа, тъй като ние работихме като COVID-отделение по време на тази пандемия и тези 2 седмици. И фактически, без да се интересува, държавата ни забрани да имаме необходимия персонал, за да се грижи за възрастните, които са болни в нашата резиденция. Справихме се с този проблем.
около 50% от нашите гости изкараха COVID-пандемията без никакви симптоми. Това е много важно да се каже. Възрастни хора, те имаха разходка всеки ден. Това ще да ви питам как понесоха всичко това. Да, значи имаме случаи, разбира се, хора, които много тежко го изкараха. Апаратите работиха и влезаха в употреба. Абсолютно. Но пандемията съществува, т.е. болестта съществува, тя е строго индивидуална. И това, което като мое заключение след тези три много тежки седмици, движението, чистия въздух, проветряването, постоянно топъл чай и много витамини. Ние давахме свеж изцеден плод всеки ден, отделно давахме и отделно витамини. И витамини дават на хората, таблетна форма. Изиграха фактически хората не боледуваха масово, така да кажем. Безсимптомно. Оказва се, аз не вярвах по време на цялата ситуация под карантина и дните след това не вярвах, че на практика болестта минала през нас. А искат ли да гласуват вашите... Интересен въпрос. Ще имаме сигурна секция. Да, искат да гласуват. Тук трудността е, че общинската администрация изисква адресна регистрация, за да може да гласуват при нас. И се измъкват под тази ситуация. Те могат да си вземат бележка да гласуват при така. Вас. Така. И втория вариант е, защото бройката, която желая да гласува, надхвърля бройка за мобилна секция да мине през нас да гласуваме, искат да ни назначат секция. И аз какво да... Ще ми назначат секция? 20 души цял ден ще стои една секция при нас. Да. Абсурди, безмислици, които предполагам, че сега за предстоящите избори. Аз не знам как е организирано в другите домове. Това е много хубав въпрос и аз смятам, че трябва да се изисква, защото смятам да се образува секция по този начин. Не е редно да имаме 20 човека присъстващи, при условие, че 20 човека ще гласуват и част от персонала, който е на работа, ще му се даде възможност да гласува. Ще държим за мобилна секция. Ако ни посети, ще гласуваме. Добре, значи ние трябва да дойдем да видим как ще стане това. Съжалявам, че трябва да приключваме, но пак ще се видим. Благодаря ви за това, че сте създали такива условия за възрастните хора в България. Дано наистина да имате успех. Вие го имате, след като 4 години сте издържали, значи преминавате вече към по-голяма, по-горна възрастова група. Да, аз казвам, борбата е ежедневна, проблемите са различни и моята цел е единствено дома да се самоиздържа и да има 10% отгоре, за да може да правим ремонтите, които са необходими, защото амортизацията тя е постоянна. Факт. Винаги има нещо, което се разваля. Асансьор ще е днес. Еми, аз се надявам, че след вашето гостуване ще имате много така обаждания за хора, които желаят да си почиват и да си говорят там. Нашата цел е да имаме най-доброто място в България за живот на възрастните хора, с най-добрата грижа. И аз смятам, че за момента държиме стоически това място. Благодаря ви много. Благодаря ви за днешното гостуване. Сега е време за реклама.